Здравейте, аз съм доктор Йовко Гюров, ортопед съм, занимавам се с деца и не само. И днешната тема е плоскостъпието при деца. Плоскостъпието при деца се приема за нормално за деца на възраст до 2 години и половина, 3. След това говорим за някакъв проблем. Общото има две групи ортопеди. Едната смята, че плоскостъпието е сериозен проблем и трябва да се лекува, дето се казва, още преди да са проходили децата. И другата смята, че плоскостъпието не е чак толкова сериозен проблем. Аз съм определен от втората група. Децата трябва да ходят много боси. Това е начинът, по който да профилактираме изграждането на свод. Общото генетично закодирано е дали детето ще има свод или няма да има свод. Няма значение какви обувки носи. Не се носят стелки до към 3, 4, 5, 6 годишна възраст почти никога. Аз никога не назначавам стелки за толкова малки деца. И ако се носят стелки над 6, 7, 8 годишна възраст, то е свързано с наличието на някакви оплаквания. Някаква специфична активност, не дай Боже някакво заболяване, но не е свързано с желанието да бъдат излекувани ходилата с стелки. Важно е да се каже, че ако има много оплаквания, които се засилват с годините, има опция за оперативно лечение, тя е събрана за много малко деца, изключително малко, и може да се прави и след 18 годишна възраст. Така че носете си обувките, не се притесняйте, когато има нужда носете стелки след 8-9 годишна възраст и всичко ще бъде наред.